Здравейте хора, Здравейте хора. И при мен е Емо. Да. Здрасти хора, аз съм Емо. Пред мен беше Клашър. Ето, The Best Clasher. Ето, гледайте. Да, ей го. Ку. Ком. Ще го вяза. Ком. Бялко няма ми тук, бе. Дете се качва върху. Да, ела тук, бе. Малкия ще Това дам. ще се направи. Аре да събираме дърво, какво с тези коне. Намери бамбук. Ти събирай дървото, аз ще събирам и тия бамбука. Ще събирам бамбук. Дай ми, ла. Ето аз ще събирам и ще събирам за тухли. Добре, аз ще Има едни такива мъчка неща. клей. И тук аз Хора, ако чувате Емо малко да се обърква, значи не е свикнал, просто за първи път днеска снима, как съм казал, нали, да снимаме И сега режи ми дърво тук. И зато и много ще викам. Ще гледам хора просто. Те снимам. За първи път снимам. Автопилота, да. Добре. За първи път снимам. Не за първи път. Не знам. Просто той ще свикне. После ще снимам. Оле, аз стоям натам. Ой. Виж тук какво има, бе, брат. После ще снима като мен. По-добре буде от мен. Нали? Да. Аз имам един стак клей и 16. Откъде си ме става? Ай, това има още един клей. И бази. Още 3 пъти имам клей. Значи може да се направим тухли. Къща може да се направим от тухли. Кое от тухли, бе? Мое тухли, мое от дърво. Пак в земята ли ще го... Не знам. Ако искаш на земята. Ако искаш. Не бе, там нали долу в пещерите да живеем. Ага. Ама яко, защото много неща намирам. Да. Нали? Не значи в пещери. Ще сме пещерняци. Пишеняци. Ще сме флинстоун. Сега ще се телепортна по тебе. Защо? Да не сте изкуба. Аз съм такава саба. Аз те виждам, дали няма не ти виждам. И тук много клей има, бе. Ако имаш лопата да те телепортна, тук да Няма откъде да имаме на лопата. Аз нещо си не събрах, лопата ти ми говори за лопата. Аз сега ще събирам пясък. Какво е тия бамбуци? Да, Събирай ги. Аз имам 15. Аз имам 14. Май дава 13. Имам 15. Таки яко. 3 стака и 8. Ти много тук ли мога да станат? Ай, телепортвам съм при тебе. Добре. Така. Аз имам. Ще събирам. Ето. Бягай, бе. Ето бе. Колко дърво? Я дай бамбука. Няма да го. Ще дай бе, ще посея аз. Бе. Дай, аре. Махай се. Аре са, малята, бе. Защо ти? Дай са, ще имаме ферма, много имам аз. Ще я посея, бе. Ти имаш 13, дай. Дай са, малята. Бягай. Абе, аз ще ти дам пак едно нещо. Аз ще ти дам и такова. 8. Ти може да се направиш тук. Вземи ги. Вземи ги. Да. Аз имам 300. Вземи ги. Са правили дърво? Малко. Тук мога да оцелявам. Гледай, тук. Да, бе. Тук пък има той. Добре, бе. Аз тук ще събирам малко. Аз тук ще направя нещо като дупка.
Къде? Дай малко дърво. Ти много искаш, бе. Аре, бе, да направя крафтинг. Къде си? Ела. Ела. Прасета! Ай, бързо, бързо, бързо! Бързо, бе! Бързо, дай! Ела. Дай, бързо, И дай! ти ми дай. Какво ще ти дам, аре, значи? Значи, аре. Мира, какво ще ти дам, аре? Тей крафтинг тейбъл, бързо. Ай, ела. Чакай една брадвичка. Имаш ли брадва? Да. Дай ме, бе. Той ще направи един меч. Чакай, аз стоям при тебе, къде си? Ела, тук са. Ще ти дам един меч. Ела тук. Къде, бе? Тук са, бе. Тук са. Его е. Само да убия прасето, чакай да убия. И аз си. Бягай, бе. Дарга. Бягай, аз искам прасето. Не тебе. Малко търсим. На, Да. ще ти дам сега брадата. Дай ми брадвата. Ще ти дам брадата сега. Ще ма намушкаш, Ще ма Да. намушкаш. Давай. Не иде. Дай. Що? Кирка. Кирка няма. Не трябва да отидем и там. Къде? Той процент ще може да го фаним, да го пораснем на нас. Аз съм Да се маха, Още клей. Къде, бе? Тук, бе. Майца, той около 50 снаха. Махай се. Той около 50 Да. И колкото и да имаш, пак си. Как го откраднаха чакали. Откраднаха крафтинг интегъл. За колите не тя. Дай ми малко това, бе. Хала, аз искам да убия това животно. Аз съм животно, Да. Ой, прасе, ладно. Ей. Ама не те дай викаш като шинала. Гошка, чикет, латка, чикет. Не, за мен има. Тя беше малко. О, овца. Аз точно за лиго имам вече. Кой имаш ти? Ти повече от мен имаш, бе. Не чикът не може да играеш. Може да играеш. Може да играеш. Как да не мога? Нещо такова. Аз ще събирам дърво. Събираме и така дърво. Един стек дърво ще събирам. Един стек. 2 стека поне, аре. 2 сака. Аз го поправя. Направи ми кирка, бе. Кирка. Добре. Тук направих една дупка. Чикет. Така, чикет. Моята чикет. О, кокошка, чикет. Тук може да оцелявам. Да. Защо излезе? Ти що лефна? Ай, влизай. Ай, пътна. Ай, пак от начало. Не че от начало. Правим една кирка, бе. Чакай да легна. Ай, не може. Значи моето летленци. Ще направя една кирка. Ама само на тебе ни мой брат. Нали правим сега една лая? Ай, това. Ще убия. О, чикет. Тук най-много. Да. Ай, по-бързо ще за 30...
секунди. Абе, спри видеоклипчето. Давай.